Може да, когато виждаме неща, да вярваме. Защото ние не сме видели Господ, нали така? Само чухме, че Господ върши чудеса и знамения. Бог, когато влезе в стаята, в която бяха учениците, Тома не беше там. И той каза, докато аз не виждам Исус Христос, аз няма да вярвам. Затова Господ казва на Тома, Томе, не бъди не вярваш. Бъди вярваш. Защото мнозина няма да ме видят, но ще повярват. Ние вярваме в Божите дела и вярвам в Словото на Господ, че Господ остави Словото си, защото Той е Словото. Бог е Словото. Той е живота, чрез Словото ние се водим, пътят е в Словото. Всеки, който вярва, трябва да вярва в Словото, какво пише Словото. Защото в Матея 9, 27 ни казва, и когато Исус